Здравейте на всички, аз съм Вязани Гейминг, с мен са Лоу Танчу, стария мапмейкър и Доцата, новия мапмейкър. Кажете здравей! Здравей и чао! Добре, значи Доцата има някаква работа и ще трябва да се махне. Здравей и чао, чао! Окей, чао! Оставаме с Лоу Танчу, на мерчката минахме в миналия епизод, това е втората част от петия епизод. Пипини Влад Бос, минахме въпросите, сега ще се вземем броничките. И отиваме да се бием с боса. Само че геймотчето е на лице, така че го махаме. Слагаме се всичко нужно, това на 2, това на 1, 3, 4. Да, използвай за спешни случаи. Окей. Okay. Влизаме в PvP-то и дори вече са спаунати. Бъй... Като гледам майса, 4 спаунъра. Той така каза. Ау, и с енчантнати брони и лъкове, да, добре. Това е добро. Сега игра също... Мафия. Добре, първият спаунър е счупен. Ах, не става. Първият спаунър поне е счупен. Първият спаунър е счупен. Още от първото ниво става... Супер трудно. Я е своим chain boots. Спира се дали да не ям ночи Apple, ама няма да го ям. Все още. Ако може да кажа нещо? Да, може. Тук си едно играеш Far Cry Primal на хард. Ето. Е, да, от първото ниво го прави хард. Това не е хубаво. Все пак ме първо кача. Вай, дай. Ах, не! What? Да, добре. Ще му кажа. Защо, защо по дяволите спаун поинта е вънка? Хай отговори ми. Ами, отговорът е, защото забравя. Дам отвънка. Добре, щупихме още един спаунър. Да се взема нещицата. И да изчезна първо да се регенерирам. Слагаме се броните пак. Така, едно, две, но чепо. Ще ме кара да ям но чепо още в началото. Ти отлизи. Не. Вече не е толкова трудно, като щупих трите спаунера. Сега четвъртия. Добре. Ниво 2. Обаче как се влиза в ниво 2? Искам да питам нещо. Питай. Като правя трудния джумп, искаш да ти снимам как ги минавам или? Ами, хубаво ще е да ми покажеш, че си го минал. Мале, тук е супер трудно. Добре, къде е? За ниво 2. А, има! Добре. Съжалявам, сега ще се върна ръчката. Само че се спаунват и тук още гадинки. Връщам се ръчката. Ами, като го снимам, как ще ти го пратя? Това е проблем. Ами, по Дискорд, смисъл такъв. Да, ето, левъра. Трябва да архивирам. Ами, момент само, момент. Нека да мина картата. Добре. Не, това е невъзможно. И да те пуска така отвънка, брат. По-високо не от небето не е. Макара да рейджвам. Днеска пак майните ден. Изобщо. Те са силни, вие ще ям но чапава. Няма идея. И слаймове има тук и всичко както не трябва да е. Така.
Да се сложа бутушки. Първа карта му е. Да. Бе, картата е готина като цяло, обаче бавно стават нещата. И то много бавно. Прекалено бавно за първо и второ ниво. Искали ти човек с брони? И то с енчантът и брони. В смисъл енчантът и бутушки. Бе. И става аренкирка, колко бавно се чупят спаунери също. И ти да ги щупиш те пак да спаунват. Мина ли ме ефекта? Добре, чакай да намалим звука от спаунерите. От слаймовете, че... Ооо, фак! Ах, твоята мама! Не, не, това е невъзможно да смине тази карта. Без геймот. И особено като спауни вънка и като погледнеш колко мобове има, ти става ясно. Андончо, доца! Доца, доца. Бирам си нещата с геймот. Чупя спаунерите и се връщам да се бие. Не, това просто е невъзможно. Така. Те опитам пак, но... Поне едно чапъл трябва да има. Гледай го, ето няма умиране, бе, човек! Не. Няма се разберем така. Кой няма умиране? Никой от тя няма умиране, смисъл такъв. Тъпия скелет как ми слага лъка си човек между очите. Е, това е тъпто, че всички спаунери са правени, смисъл постоянно, разбираш. Постоянно спаунва. Това няма изчистване. Поне този човек да беше ми дал ряд. Чакай да се регенерим. Де, те слаймовете ми взимат от две сърца с брони, бе, човек. А, тук има още. Лева разимаме. Да ви поставя тук. Оле, майко. Много трудно човек. И не видим паяк има, разбираш ли? Не. И аз като играх един фенмап. Такова. Мап де, не фенмап. Имаше и не видим паяк, спокойно. Има ги. Добре. Паяците не са толкова трудни, по принцип. Доп. Ако ми сложи сега някакво ниво с крипъри, ще бъде много забавно. Садна, Макс. Just sing. Е, много... Добре, до тук, добре. Поне да имаш enchanting table, смисъл да си... Ааа, те гадните паяци, айде. Яш. Ооо. Левъра. Сега си направим слайм блокове. Не. Ще ги биеме с слайм топки. Изи. Да реджен на първо кръвчица пак. Ниво 5. Ой, колко нива са, бе? Добре, тук пак са паяци. Окей, дето. Не бива. Ей, минавам, че ти реджен, че изшу е бям точно. Наген. Оле. Значи, така ще бъде на 3 епизода. Вау. Без това да ги правим на това. 20 минути, ма поите. Аз ще само да убедя. Ох, фак, бе! Фак, ю. Доца, как може, бе? А, така, зомби има. Добре, сега ще взема нещата. Добре, успях. Аз нямам брони вече, честито. И меча ми се чупи. Оле. О, добре, там ми пантелони, зомбито. И бутуши имам, добре. Добре, някакви. Без спавна, пак се спавна. Добре, бе. Доци. Не ме удре, бе. Ай, къде ти е мъж? Мъж. Слушай, куча там. Мъж е. Папа ти. Няма как да спряха, на. Гледай. Майко, няма да дай таката, знаеш? Аж уйно. Кой до мене се отспалва, човек? Няма спалва, няма спалва! Как се отчетни ба? Не ми не се отчета да ти кажа, 5 сега вече на 5. И умирам за 3 път. Ето 3, 4, 5, да даже 6. Махнете се. Доцата е троя, ще ми брат. Излабо ще се чупи меч между другото. Така трябва на... Мачо пикме спалнар, добре. Тук няма чест... А, не, тук има още спалнар.
Добре. Сега. А. Така. Левър. Не ми казвай, че... О, фак, уидър! Айде! Замина, замина. Ако замина. Искаш малко помощ на броя... Мале, мале, мале. Golden App. А, мога да се направя... Добре. Ти ви да чуваш и каш тракам? Iron Golem мога да се направя само че уидъра. Това ще бъде трудно. Направо го... Не чувам как ще тракаш между другото. Фаунари няма, нали? Така, да се подготвим за битка с уидъра. И работи няма да ми трябва за сега. Имаме само един шибан меч. Уидър скул. Iron Golemите, ако ги направя, какво става? Ма бият ли те? Ами почват... Не, не, те са като твоята охрана и почват да бият уидъра. Ако го хванат. Често казвам. Добре. Сега ще ги нагласим. Ма те веднага почват да го бият. Добре, още по-добре. Ти просто... можеш да направиш нали фигурката и като нали би почни уидъра и да ги изпълниш само като поставиш пъмкин колата, често казвам. Да, точно това ще правя се. Така. Само че... Тая пъмкин глава трябва да е на 4, 5, 6. Добре. Пак. Така, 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 така. Бягай сега. Добре. Защото без лък малко трудничко. Добре, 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 ще го убием. Уидърнат съм, уидърнат съм, уидърнат съм, бягам. Но чайпъл, благодаря ти. И уидърът е убит. Благодаря. Easy. Благодаря, Арам Голем. Изи, изи бизи. Дай ма скузи. Дай ми малко айран, че трябва да се направя разни работи. PvP с босове. Сега тия работи ще ги взема. Тъй като не знам кой ми е оставил в другите. Добре. Убихме уидъра. Убихме го. Лък нещо, няма ли пусат те скелети? Ей, кей, сладкиша. Аха. Just saying. Yes. Така е, остана само малко стреляне. Мини го накрая. Окей. Okay. Не да стар медали уидър. Я да видим сега. Недър стар, какво мога да правим? Защото не съм много запознат с тия работи. Аха. Добре. Това е добре. Ще стреляме с лъка. Аз стрелички имам, лък не ми трябва. Оп, малко по-долу. А, стана. Добре. Поне с това съм по-добър. Олеле, олеле, а, да. Така. О, ес. Получи се. Колко нива е това със стрелянето? Колко нива е, питам? О, скелетчо. А, чакай да видим тук, да не би да има нещо ново. Няма. Тая врата се отвори лесно. Последната. Майче. Така. Благодаря ти, че игра мапа ми. Всичко хубаво, всичко мапа ми и всичко най-хубаво. Приятен ден. Еми, окей. Okay. Аз бях Визани Гейминг, с мен беше Лоу Танчу. Казвам ви чао и до следващия епизод.